Радвам се за поредна година, още по-многобройни и още по-цветни да се съберем тук. По случай 30 години от изложението Месомания на председателя на управителния съвет на Асоциацията на месопреработвателите в България беше връчен подарък от домакините. Радвам се, че отново сме тук в пълни мащаби, в пълна сила. Пожелавам много ползотворни срещи на всички. От сутринта виждаме пълни зали. Радвам се, следващите 4 дни пожелавам да е все така. Събития като тези, които имат и международен характер, насърчават постиженията и примерите на фирмите, които дават едно по-високо ниво на българската икономика. Хранително-вкусовата промишленост се развива с устойчиви темпове през последните години и има много потенциал за създаване на добавена стойност, за създаване на работни места, за привличане на инвестиции, за насърчаване на малките и средни предприятия. Както знаем, това е една традиционна за България промишленост и предприятията в нея допринасят за икономическото и социалното развитие на абсолютно всеки един район от държавата. Изключително съм щастлив да приветствам всички с добре дошли на 30 години изложение Месомания 2023 година. Нашето изложение тази година ще премине под наслов 30 години със собствено лице. Искам да благодаря сърдечно на Министерството на земеделието, храните и на Държавен фонд земеделие за помощта, която ни оказват през последната година, за да бъде това изложение толкова красиво, толкова приятно и толкова вкусно. Автор на името на изложението Месомания е сегашният министър на земеделието и храните Кирил Вътев. Заповядайте, господин Вътев. Който също принадлежи на месопреработвателния бранш. По този повод от името на асоциацията му беше връчен благодарствен плакет и грамота. Ние, млекопреработвателите и всички потребители и всички българи могат да се гордеят, а именно, че тази година съвместно с помощта на Министерството на земеделието, след дългогодишен 6-7 родилен период от 5 години, защитихме наименованията за произход на няколко български продукта, като киселото мляко, което е емблемата и визитката на България в много страни по света, и българското бяло саламурено сиране. Официалният старт на изложението беше даден от министъра на земеделието и храните Кирил Вътев. Искам да кажа кое е най-важното, с което се е захванал екипа на Министерството на земеделието и храните. Най-важното е да свърже агрохранителната верига, която до сега, а и продължава да бъде разделена на производители и на преработватели. Много е интересно, много работа има да се свърши, но и много осмислене е необходимо, за да може наистина българският потребител да има на трапезата си продукти, които са произведени от български суровини, да има български плодове и зеленчуци, български пчелен мед и да може българските продукти, независимо от това дали са директно от градината, дали са директно от фермата или са минали през цялата хранително-вкусова промишленост, която днеска е събрана на това изложение, да имат успех на пазара. Най-важното е да имат успех на пазара. Струва ми се, че има сегменти, които са загубили чувството за пазарна конкуренция, за борба на пазара. И всъщност това е нашата битка. Защото само това ще ги направи успешни, устойчиви и развиващи се. И нищо друго. Успех на изложението, на всички гости на изложението да се насладят на българските продукти. Успех!